Здравейте, колеги и приятели! Без да сме търсили специално ден ефект, попадна нашата дискусия между два големи празника. Деня на Университета за национално и световно стопанство, неговата 98 годишнина и предстоящия празник на светите братя Кирил и Методий. Ние се позиционирахме в седмицата на духа и днес ще говорим за световния дух, Карл Маркс, както го нарече Жак Атали. Уважаеми господин ректор, уважаеми заместник ректор, уважаеми декани, скъпи студенти, колеги, участници в днешния форум и гости. Имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на нашата дискусия на университетския форум, посветен на 200 години от рождението на Карл Маркс, патронажа на ректора на Университета за национално и световно стопанство, професор доктор на икономическите науки Стати Статов. Днешната кръгла маса на тема Маркс, политическата икономия и бъдещето на капитализма е предложена и организирана от катедра политическа икономия в чест на годишната на Маркс и смятам, че заедно с вас тук ще поговорим за Маркс отново след много години, след известно време на забрава, след известно време на отхвърляне на Марксовите идеи, имаме отново възможност да говорим за него. Марксизмът като система от философски, икономически и социални учения възниква през 19 век, получава своето най-широко развитие във втората му половина и съществено влияе върху хода на политическата история в големи периоди от време през 20 век. Една голяма част от света в 20 век бяха приели марксистката идеология като единствена, като водеща идеология, която управляваше до голяма степен практическия ход на икономическата политика в тези страни. Новите реалности в Източна Европа до голяма степен разбиха вярата в спасението чрез обществото, извикаха политическия плурализъм на дневен ред и снеха догматично разбирания ореол на марксизма като истина от последна инстанция. Така, освободени от догматичното мислене, ние имаме възможност по-спокойно, по-уверено да потърсим действителните ценностни елементи в системата на Маркс, да представим марксовото икономическо учение в рамките на времето, в което то възниква, в рамките на условията и въпросите, които то решава именно в своето време. Без да му поставяме изискването за всеобхващаща и вечна истинност. Разбира се обаче, длъжни сме да посочим някои основни черти на марксизма, които го открояват в рамките на своето време сред другите икономически учения. И според мен това е на първо място дълбоката вътрешна логика на марксовата система, на второ място монистичния метод, основан върху диалектическия материализъм, историческия материализъм, дълбоките функционални анализи, които, част от които не са загубили стойност и днес, и прецизния методологичен инструментариум. Разбира се, днес, след 200 години от рождението на Маркс и 150 години и повече от появата на първия том на Капиталът, ние отново се връщаме към Маркс. Реалностите в съвременния свят в началото на нашия век налагат един модерен прочит на Маркс и в много страни, в много университети, в много изследователски центрове този процес върви с доста сериозна сила. Разбира се, ние нямаме възможност да говорим само за Маркс и всичко за Маркс. Днешната дискусия има други цели. Да подскажем как в днешния ден, как за бъдещето ние можем да ползваме част от теоретическото наследство на Маркс. И може би е добре да споменем това, което написа Робърт Хайлброунър, че ние се обръщаме към Маркс не защото той е непогрешим, а защото той е неизбежен. Имам честа и удоволствието да предоставя думата на ректора на Университета за национално и световно стопанство, професор доктор на икономическите науки Стати Статев, за встъпително слово. Благодаря, професор Тошко. Уважаеми колеги и гости, с днешния университетски научен форум кръглата маса на тема Карл Маркс, политическата икономия и бъдещето на капитализма, нашата академична общност отбелязва 200 години от рождението на Маркс. Тази авторитетна научна проява е еманентно присъща на нашия университет, на неговия изследователски дух,
израз е на нашето уважение към миналото, към академичната ни памет. Защото в продължение на 4 десетилетия предшественикът на Университета за национално и световно стопанство, Висшия икономически институт, носи гордо името на Карл Маркс от 1953 до 1995 година, цели 42 години. Това е най-дългият период, в който нашия университет в 98 годишната си история, с един ден вече в 99-та година, носи едно и също име. И затова в дипломите на десетки хиляди наши възпитаници е записано, че са завършили Висшия икономически институт Карл Маркс. Затова не е случайен и фактът, че преди 10 години Академичният съвет на УНСС взе решение да бъде възстановен неговия паметник. Колкото и да са противоречиви оценките за Маркс, и днес той продължава да бъде предизвикателство за неговите изследователи, за неговите привърженици и за неговите критици и отрицатели. Преди близо 20 години, в навечерието на сегашното хилядолетие, в допитване на BBC до общественото мнение, Маркс бе посочен като най-великият мислител на второто хилядолетие. Дори един от най-големите му критици, философът Жан-Пол Сартър, признава, че Маркс може да бъде отхвърлен, дори мразен, но не може да бъде заобиколен или пренебрегнат. Неговото творчество е толкова мащабно и обемно, че няма как дори 2 века след неговото рождение да остане незабелязано, да бъде заобиколено или неглижирано. Затова всеобщо споделено е мнението, изразено от известния икономист професор Жак Атали, че никой човек не е имал такова влияние върху света, никой не е имал повече читатели, никой революционер не е обединявал така масово, никоя идеология не е възбуждала повече надежди, както Маркс и марксизмът през целия 20 век. Но Маркс не е само велик мислител. Въпреки че историческата експликация, породена от някои негови едностранчиви и спекулативни последователи и тълкователи, в много време бе изхвърлена на историческото гонище, идеите и прозренията на Карл Маркс продължават да са актуални и днес, защото Маркс доказа както прогресивната същност на капитала и капитализма, така и неговите исторически и логически ограничения. Той никъде не го нарече агонизиращ и загниващ. Големият икономист, философ и диалектик предвиди преди повече от 2,5 века обективното настъпване на господстващата тенденция към глобализация и диалектическо противоречие с нисходящата тенденция към регионализация. Какво, ако не пророчество на Маркс, е развитието на съвременния свят, експлицирано в индустрия 4.0 и общество 5.0. Маркс не предрича установяването на социализма и икономизма в отделно взета страна или регион, а го разглежда като глобална реализация на преодоляване на ограниченията на капитала и капитализма в световен мащаб. Тенденции, които стават все по-видими в нашето противоречиво съвремие. Ето защо не са изненадващи думите на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер в речта му в родния град на Маркс, Трир, по случай 200 години от рождението на мислителя на хилядолетие. Той казва: Карл Маркс е философ, който е мислял в бъдещето, имал е творчески аспирации и днес стои зад неща, за които не е отговорен и не е предизвикал, защото много от нещата, написани от него, са преработени в обратното на това, което той пише. Убеден съм, че по време на днешния научен форум изследователите ще осмислят различните етапи в развитието на икономическите идеи на философа и икономиста Маркс, тяхната роля в съвременното общество, мястото им в политико-економическите обяснения на днешния свят. Ще се дискутират доколко
може да се използват и анализите за бъдещето на капитализма. Ще дадат своя принос в по-нататъчното осмислене на неговите трудове. От сърце желая ползотворна работа на кръглата маса. Позволете ни заедно с ръководителя на катедра политическа икономия, професор Светла Тошкова, да откриеме с удар на звънеца на учения. Отгоре твоята ръчичка, беше възможно. Преди да продължим с научния форум, искам да ви припомня, че ние взехме едно решение за празника на университета и в края на годината на редовното ни годишно общо събрание да връчваме официално пред нашата академична общност дипломите за получените научни, заетите научни длъжности, доцент и професор на наши колеги. Така че сега ще раздадеме една дозина дипломи на нашите нови доценти и професори, така както решихме в чест на празника на Университета за национално и световно стопанство. За академична длъжност на Мария Георгиева Стоянова. Чета скоро, защото е социология на конфликтите, а с Мария в конфликт не ми се вписва.
свидетелство за академична длъжност доцент на Ирина Петкова Казанчиева Йорданова. Своя принос за развитието на политическата икономия.
Използвам възможността да ви пожелявам ползотворна работа, здраве и творчески дух, който да ви зарежда с нестихва стремеж за професионални успехи. Благодаря ви и на добър час. А сега, колеги, да започнем вече същата част на конференцията, за която сме се събрали. Давам думата на професор, член-кореспондент, доктор на философските науки Васил Проданов за първият пленарен доклад. Неговия доклад повтаря темата на конференцията Маркс, политическата икономия и бъдещето на капитализма. Заповядайте, професор. Благодаря. По случай 200 годишнината на Маркс, Министерството на финансите в Германия обяви конкурс за марка с неговия образ. Тя бе спечелена и се разпространява от техните пощенски служби. По този повод германския министър на финансите заяви: след колапса през 1989 и 1990 година на комунистическия режим в Източна Европа, марксизмът изглеждаше, че е достигнал до своя край. Обаче в резултат на финансовата криза от 2008 година, Карл Маркс отново привлече вниманието на света. За да разберем защо говори така един германски министър, според мен, моята теза в този доклад е, че трябва да имаме предвид три големи цикъла на капитализма, свързани с възходящо натрупване на капитал, начална криза, периоди на глобализация и деглобализация, мултиполярност и монополярност, различни технологични революции, доминирани в един и друг период на производствен и финансов капитал, на стратегии на търсене и стратегии на предполагане, промени в политико-економическото мислене, проявленията и възприятията на марксизма. Първият от тези цикли е на класическия патримонален и дикенсов капитализъм, на класическата политикономия на викторианска Англия. Това е епохата на Маркс. Започва през 70-те години на 18-ти век, когато се появява богатството на народите, протича френската и американска революция, тръгнала индустриалната революция, продължава до 70-те години на 19-ти век, когато Великобритания завършва в основни линии първата индустриална революция, увеличила производителността на труда в различни отрасли между 7-8 от 200 пъти, превърнала се в световен хегемон, задаващ посоката на развитие и постепенно ресурсите на тази еволюция на посока за ускорено развитие на капитализма се изчерпват. Тогава именно се проявяват тези тенденции, които описва Маркс, на засилваща се експлоатация на работската класа, на увеличаване на нейния брой, на антагонизмите на работското движение. Затова и десетилетието му след смъртта през 1883 година марксизмът ще бъде вече официална идеология на социал-демократите в Германия, най-голямата масова партия в света по това време. Втори етап на развитие на капитализма всъщност се явява в резултат на много отношение на реализацията на прогнозите на Маркс, реализацията на рязко увеличаване на противоречието, умножаване на противоречието, появяване на противоречие, които при него са, така да се каже, в страни, сблъсъка на мултиполярен, смяна на монополярния с мултиполярен свят, поява на нова технологична революция и така нататък. Тези противоречия ще доведат до теориите за империализма и ще бъдат разрешени чрез две световни войни, чрез затваряне на капитализма в националните държави. Началото на този втори етап се поставя по време на дългата депресия между 70-те и 90-те години на 19-ти век, когато започва да се променя геополитическата структура на капиталистическия Запад и започват кризисни процеси, от които се излизат с войните, за които става дума, и с втората индустриална революция, с масовото производство, масовото потребление. По това време ще започне дискусията за метода, по това време ще се появят алтернативни школи, които ще уловят процеси, свързани с увеличаването на материалното богатство и търсещите закономерности, така да се каже, на промени във възприятията на потреблението, на начина по който се реализира това. С увеличаване на произвеждането, богатство и невъзможност това се реализира чрез потреблението вътре в държавите, започва да се търсят нови пазари, когато те са владени от една или няколко доминиращи държави, се появяват кризисните процеси, започват войните за преразпределение на територии. Това наблюдаваме от края на 19-ти и началото на 20-ти век,
който ще започне да се вижда като основна характеристика на империализма като стадия на капитализма. След това в условията на затваряне на националните държави в условията на войни, особено в контекста на голямата економическа криза 2033 година, ще се появят идеите за ролята на държавата за стимулиране на потреблението, които ще се оформят окончателно кензианството. Тази държава ще засили след Маркс допълнително своите функции, както в осигуряване на пазари чрез едни други форми на външна експанзия, припадаща норма на капитала, така и чрез преразпределение, чрез което при липса на недостиг на външни пазари да се опита да увеличи потреблението по своите собствени рамки и така да запази и увеличи печалбата на капитала. Кейн създава икономическата наука, която съхранява капитализма в условията на силна държава и война, необходима за неговата стабилизация. С него идва времето на държавен капитализъм, активно преразпределяш доходите чрез прогресивно подоходно облагане, силни профсъюзи, стимулиране на агрегатното потребление, социална държава, водеща до промяна на дискурса на класите от дискурса за работническата класа и капиталисти към дискурса за средната класа. Третият етап на развитие на неолибералния капитализъм, когато имаме рухване на източноевропейския социализъм и като че и окончателна смърт на Маркс. Започва след кризата през 70-те години на 20 век, от която за пореден път се излиза чрез технологична революция, глобализация на капитала, ерозия на националната държава, дерегулация на икономиката, приватизация на собственост, излизане на компаниите извън контрол на националните държави, взривно увеличаване на транснационалните компании, като предица от тях са по-голями от икономиките на националните държави. Дерегулация на лирния капитал лесно се измъква от данъчно облагане в офшорки и зони с ниско данъчно облагане. Неолибералната дерегулация, прехвърлянето на правомощия от държавата към пазара, води до нарастващи противоречия, до сила на корупцията в държавата, но за това се обвинява държавата. Има така да се каже самоосъществяваща се неолиберална прогноза. Всяка крачка по освобождаването на функционирането на капитала в държавата засилва критиките към нея, че не изпълнява както трябва една или друга функция. Тя изглежда все по-безпомощна, а олигархизацията и клиентелизацията на политиката прави политически назначаваните от тях държавни служители в нарастваща степен неефективни, неграмотни, неспособни да се справят с затрупващите ги ускорено от най-различни посоки прояви на всякакви кризисни процеси. Това се използва като допълнителен аргумент за намаляване на ролята на държавата, която се обвинява, че не е ефективна, така не е ефективно, допълнително се засилва. В резултат на тази самосъществяваща се прогноза и непрекъснати обвинения на държавата в това отношение, в България за три десетилетия се реализираха разпадни процеси, грабеж и унищожаване на материален и човешки капитал, непознати в нашата история. Преходът към този капитализъм е свързан с кризисни процеси, излизането от които от своя страна пък е свързан с рязко изостряне на студената война с СССР и останалите социалистически държави от Източна Европа с цел подчинението им на глобалния капитал. Тази война се опира на нарасналата икономическа свързаност на тези страни с Запада и има технологически, финансови, енергийни, валутни измерения, водещи в крайна сметка до неговото срутване и отказване от идеите и бъдещето формиране от работите на Маркс. В крайна сметка, през последното десетилетие, особено след 2008 година, тази криза доведе до феномена за връщане на Маркс. Рухването на източноевропейския социализъм изглеждаше като окончателна победа на капитализма, но всъщност се превърна в предпоставка за засилване на неговите противоречия. Това пролича в нарастваща степен след 2008 година, след като като че изглеждаше погребан, Маркс се появи отново. Позованията на Маркс и интереса към него през последното десетилетие растат ускорено, а 200-годишният Маркс е свързан, по мнението на Ренесансовете, със световна марксомания. Скорошна статия на за Маркс в Guardian, Арон Бастани написа, цитирам: «Свят, който в нарастваща степен се характеризира с политически хаос, икономическа нестабилност, липса на отговори, работите на Маркс винаги ни потикват да оспорваме собствените си допускания, докато мислим и действаме. Той може да роде преди 200 години, но ключовите им прозрения материалистическия възглед за историята и схващанията за капитализма като ограничавана по същността система остават безценни и опасни», завършва той.
Наскоро Съюза на радикалните политически икономисти, свързан с Марксовата политическа икономия, обяви на сайта си съвместно с издателство Палгрейв, че ще публикува серия от работи, посветени на апокалиптичния икономикс, в които ще се анализират апокалиптичните тенденции, развиващи се в глобалната економика и до резултат от пробава на неолибералните политики, с които от 80-те години насам се прави опит да се спаси капитализма. Ще бъде направен, цитирам, критико-икономически анализ на кризата и тенденциите на рецесия, дефлация и остеритет след 2008-2009 година, финансовите конвулсии, растящите неравенства, економическата маргинализация на големи групи хора и така нататък. В момента големите имена на съвременната политическа, марксистска политическа икономия в критическия център, като Самир Амин, Пол Буркет, Джералд Юминел, Тери Идълтън, Бен Файн, Дънкан Фоли, Джон Смит и Имануил Лоуърстейн, Ричард Пулф и десетки от други, стават все популярни и се говори за нова епоха на марксистска критика на капитализма. Известни списания на Запада, на Запад, които публикуват изследване духа на марксовата политическа економия са Monthly Review, Global Labor Journal, Historical Materialism, Capitalism, Nature, Socialism, Capital and Class, International Journal of Political Economy, Review of Radical Political Economy, Review of International Political Economy, Cambridge Journal of Economics, Science and Society, Rethinking Marxism, World Review of Political Economy. Десетки са университети в развитите западни страни, в които се четат един или повече курсове по марксистска политическа икономия или курсове по други дисциплини от марксистска гледна точка. Аз се отбележа само някои от тях. Colorado State University, New School of Social Research, School of Oriental and African Studies, университета в Маастрихт, университета в Бремен, университета в Калифорния, университета в Лийдс, университета в Мейн, университета в Манчестер, Бостон университи и така нататък и така нататък. Сега, огромно количество автори днес говорят, че Марс се завръща. Какво означава това? Че се завръщат противоречия и реалности, които Марс описва и които за определен период изглеждат като че ли изчезна. Стана дума за това, че Маркс анализира процеси, които се характеризират днес като първа глобализация. Днес се говори за втора глобализация. За глобалния пазар, който води до противоречия, подобни на тези от времето на Марс, но много по-големи размери, с много по-голяма скорост по тези противоречия, които доведаха до две световни войни. Второ име завръща и към марксовото понятие за капитализъм като обществено-економическа формация, след множество опити то да бъде подменено през последните десетилетия с понятия като информационно, постиндустриално общество, рисково общество, общество на късата модерност, постмодерно и всякакви такива. Трето, на класите, разбрани като групи от хора с различно отношение към собствеността и мястото, което вземат в организацията, разпределението, потреблението, стоките, продължават да се съществуват. Неизмеримо повече, отколкото по времето на Маркс. Не само в Южна Корея има повече наемни работници, отколкото от целия свят по времето на Маркс, когато Маркс и Енгелс пишат комунистическия манифест. На всяка в развитите страни средната класа, създадена по време на социалния капитализъм, намалява с темпове невиждани по-рано, при които голямата част от възрастното население смята, че техни деца ще живеят по-зле. Това е характерно дори за силно социални държави като Канада. Там за 15 години от 2002 до 2017 година тези, които се самоопределят като средна част от средната класа, намалява от 70 на 43%. Индустриалната работска класа от времето на марксовия капитализъм и средната класа от времето на капитализма на Кейнс са заменени с прекариата на капитализма на Рейган, Тачен, Тръм и Юнкер. Показателно за възхода на прекариата е изследване на Принстънския университет, качено на неговия сайт, от което се вижда, че 94% от около 9 милиона нови работни места, създадени за последното десетилетие в САЩ, са на време на заетост или на срочен трудов договор, а постоянната и устойчива заетост отива в миналото. В тази ситуация отново придобиват валидност марксовите идеи за експлоатацията и абсолютното обедняване, изглеждащи като че ли загубят значение по време на социалната държава. Нека вземем най-лошата икономическа сила в света САЩ. Тенденциите, при които ако следваме Маркс, не дават ориентация на къде върви света. Средните доходи на работниците в САЩ падат значително от 2007 до 2012 година, само за тези 5 години. За този период над 90% от новите доходи отиват до 1% най-богати, докато около 46 милиона американци живеят бедно, съпротивността между корпоративните печалби и заплатите на работниците не е била толкова голяма.
В резултат на експлоатацията регенерираме, днес има характеристики неприсъстващи по този начин в марското епоха. Те са скоростта на нарастване на неравенство, намаляване на средната хватица и възход на бедността. Неравенството в момента приближава екстремумите преди голямата депресия през 1929-1933 година, което доведе на много страни света фашизма. От 1970 до 2014 година средните доходи в САЩ са нараснали с 77%, но почти цялото това нарастване е отишло до 1% най-богати. Имаме криза на либералната демокрация като инструмент на стабилизацията на капитализма по време на социалната държава. Един от най-известните американски политически анализатори Робърт Капон разви в Атлантик наскоро тезата си, демокрацията е била един преходен обмен от историята, която вече се отива. Това се признава дори от Франсис Фукуяма, който каза, че в САЩ републиканската партия обслужва олигархите, за обаче 1% най-богати. Имаме криза на националната държава като стабилизатор на капитализма. Кейнсианската социална държава през 20 век изглежда относително автономна от капиталисти, като че ли опровергаваща тезата на Маркс за базата и настройката, за това, че политиката изразява економическите интереси на господстващите класи. Неолибералният и глобализиран капитализъм не връща към тази марксова идея. Тази държава губи своята автономия в резултат на глобализацията на капитала и нейната функционирност в голяма степен се подчинява на лобита и интереси на големите капиталистически структури. В този контекст се завръщат и започва една голяма дискусия, това се заслужаваше да бъде един посветен на тема докладите, отново за концепциите за империализма. Империализма на 20 век. Затова дискутират много автори, особено Харви и Джон Смит. Това е една голяма дискусия. Моята теза е, че Тома Пикети с известната си работа Капитала през 21 век ни демонстрира нещо от типа, на което това, което прави Джон Хобсън, когато започва дискусията за империализма и предлага една либерална теза за да се спре експанзията навън, увеличаване доходите на най-бедните, само че Пикети е много по-утопичен, предлага това да стане в глобален план. На къде ни води кризата на капитализма в началото на 21 век? Според Имануил Уолърстейн, този знаменит американски мислител, беше президент на Световната социологическа асоциация, върви класова борба, казва той, между това, което той нарича глобално ляво, представляващо поток от 80% от световното население, срещу глобалното дясно, представляващо 1% от това население. Борбата е за другите 19% за привличането му на своя или противни гласа страна. През следващите години разпадните процеси в най-висока степен ще се определят от засилващи се геополитически конференции, конфликти, войни, фрагментиращи свят. Над преварата с новите технологии, особено изкуствения интелект и роботиката. Конкуренцията между САЩ и Китай. Високата вероятност, както наскоро каза Бил Гейтс, глобални епидемии, които от следващите до 10 години след експорта не биха могли да убият поне 30 милиона души. Неочаквани събития, свързани с влошаваща екологическа ситуация. Засилването на кризата според Уолърстейн ще доведе някъде между 2025 и 2050 година до нова светълна система, различна от настоящата. Той смята, че не можем еднозначно да кажем каква ще бъде тя, тъй като ще мине през точка на бифуркация, от която са възможни алтернативни пъти. Ще ли деградирала версия на сегашния капитализъм или нова световна система отвъд капитализма? На 6 ноември 2017 година Славен Шежев, едно от световно известните имена на философията, написа в британския вестник Independent, цитирам: докато лявата съпротива срещу глобалния капитализъм не успява отново и отново да го подкопае, тя не забелязва многото тенденции, които днес ясно показват напредващата дезинтеграция на капитализма. Марксизмът беше прав за крайната криза на капитализма. Ние навлизаме в нея днес, но тази криза е точно това. Продължителен процес на упадък и дезинтеграция. Благодаря. Уважаеми колеги, аз щях да започна с един цитат, който
вече професор на цитата разказа, мълчаха те, това ще го прескоча и ще продължа с един друг негов цитат. Нашия век удивително много прилича на века, в който твори Маркс. Така е написал Жак Ели в неговата книга. Както и днес, демографски на света е властвала Азия, а економически англосаксонската общност. Както и днес, демокрацията и свободния пазар се опитвали да завладеят планетата. Както и днес, технологиите революционизирали производството на енергия и стоки за бита, комуникациите, изкуствата, идеологиите. Както и днес, неравенствата между най-силните и най-бедните били много големи. Както и днес, групи за натиск, понякога крайните отчаяния, се противопоставили на глобализацията. Както и днес, хората се надявали на нов, по-справедлив живот. Днес ние преоткриваме значението на Марксовата икономическа теория в глобализацията, която той предвиди и брилянтно описа, в изригването на капитализма и настъплението на потребителския фетишизъм, в неравномерното развитие и концентрацията на капитала и конфликтите, породени от тях, в господство на финансовия капитал и разбухването на фиктивния капитал с всичките им кризисни последици, в огромното нарастване на богатството и непрекъснатия натиск върху цената на труда, довели до драстични неравенства, забавянето на икономическия растеж и ерозията на изпълнените ценности, върху които се градеше модерният капитализъм. Днес ние откриваме Маркс и неговата критика на моралните принципи на капитализма, съвременните теории и прогнози за бъдещето на капитализма, които все повече поставят въпросите на неравенството, експлоатацията, справедливостта. Съвременното обществено-икономическо развитие натрупа огромен брой политико-икономически проблеми, сред които дългосрочната тенденция на задълбочаване на неравенството, промени в обхвата на функционирането на пазара и ролята на държавата, институциите и политиката в икономическите отношения, промени в условията на създаване на богатството и интензивни преразпределителни отношения на всички равнища, вътре в националните икономики, в регионален и международен мащаб, особено между отделните центрове на икономическа доминация и главно от периферията към центъра на световното стопанство. Особено дълбоки са промените в преразпределението на дохода между производствените фактори, труд, капитал, предприемачество, знание, новите условия на постиндустриалното общество. Промени в международните отношения, все по-изострящата се конкуренция, борба за ресурси, стремеж към икономическа доминация, нестабилност в международния икономически и политически ред. Задълбочаване на екологичните проблеми, необходимост от осмислене на отношенията икономика, екология, общество, проблеми на икономическата сигурност, международния тероризъм и миграцията, които имат дълбока социално-икономическа и ценностна основа. В последните години в икономическата теория наблюдаваме, макар и не системна, до известна степен хаотична, но ясно забележима тенденция за обръщане на вниманието към изброените проблеми и политико-икономическия им анализ, който неизбежно търси опора в икономическата теория на Маркс. Последната икономическа криза, която постави под въпрос направлението и скоростта на социалния прогрес, изправи икономическата теория пред преосмислене на основни постулати и претърсене на нов синтез, който да приеме, че икономическата теория има нужда от качествен анализ и преформулиране на понятия като рационалност, демокрация, социална справедливост, отношенията пазар, държава, общество. Тези понятия следва да се разгледат в полето на взаимното им влияние и взаимодействие, в пространството на тяхното разширяване и отхвърляне на абсолютните граници в традиционното им възприемане. Едновременно със силно критичното отношение към неолибералната доктрина и отказ от нея се налага началото на нова икономическа парадигма на 21 век, която може да предприем модерния Маркс. Глобализация, неравенство, демокрация. Голяма тема на съвременните политико-икономически изследвания е неравенството, което е достигнало огромни размери и придобива глобален характер. Съвременното неравенство е несъвместимо с прокламираните ценности на капитализма и заплашва да взриви демокрация. Един от най-изявените автори по тази тема е Джоузеф Стиглиц. Цената на неравенството и по-късно голямото разделение, Стиглиц е категоричен, че перспективата не може да бъде икономически растеж чрез задълбочаване на социалното и глобалното неравенство. Проблемът на неравенството и разделението не е само икономически, той е морален и засяга демократичните ценности. Ако бизнесът не инвестира в труд, а безогледно от друг, като краткосрочни печалби, които водят до драстично неравенство и разделение на обществото, с
Системата на капитализма е изправена пред неминуема катастрофа. Проблемите на неравенството се задълбочават и с политиките на изход от кризата. Философията на тези политики отново е изградена в полза на интересите на финансовия капитал и единия процент богатство. Глобализацията на своето увеличава неравенството и задълбочава проблемите по веригата на зависимостта. Правилата на глобализацията също са устроени в полза на богатите. Те насърчават държавите да се конкурират за бизнес, като оказват натиск за намаляване на данъците на корпорациите, ослабват мерките за опазване на околната среда и спазване на основните трудови права. Асиметричната глобализация също взе своята дан по света в висши цикли. Мобилният капитал изискваше от работниците да правят отстъпки в заплащането, а от държавите в данъците. Резултатът е надпревара към дъното. Проблемите на неравенството се мултиплицират в дългосрочен план и ерозират икономическата и политическата система на капитала. Стесняват възможностите за икономически растеж, пренебрегват развитието на основния икономически актив в хората, деформират пазара, ослабват колективното действие и възможностите на държавата в социалната сфера. Но най-голям е проблемът с ерозията на демократичните ценности, равенството на възможности, равен достъп до правосъдие, усещането за справедливост на системата и загубата на доверие, без което никое общество не може да функционира, предупреждава Стиглиц. Като известен частен случай в анализа на неравенството, глобализацията и икономическия растеж, можем да разгледаме нестандартното изследване на Оле Григориев в епоха на растежа, лекции по неоекономика, с подзаглавие „Разцвет и упадък на световната икономическа система“. Основната теза на автора е, че икономическата система не притежава иманентно свойство да расте и се развива и че тя е изчерпала първоначалния външен импулс за растеж и бавно върви към упадък. Авторът търси отговор на въпроса защо едни страни са богати, а други бедни. Какви фактори определят икономическия растеж? И стига до отговора, че върху икономическия растеж влияят външни условия, свързани повече с особените исторически условия, с развитието на технологиите и преразпределението на ресурси. Ако външните обстоятелства се подреждат подходящо, то икономиката се възползва от това и ще поддържа висок икономически растеж. Като се опира на стопанско-историческия анализ на продължителни периоди от стопанското развитие на световното стопанство, авторът прави извода, че най-благоприятни външни условия за растеж в дълъг период е представлявала епохата на повишения капитализъм. Тези разсъждения водят авторът до заключението, че съвременната световна икономическа система изчерпала своите ресурси за растеж. За известен период от време възможността за икономически растеж се е поддържала от преразпределителните процеси вътре в икономическата тема, но тя също се изчерпва, а освен това води до опасни последици. Въпреки че някои от крайните постановки и изводи на автора подлежат на критична оценка, Оле Григориев е представил редица реални процеси и противоречия в световната икономика в условията на глобализацията, които потвърждават порочните механизми на глобалната икономическа система и функционирането и управлението на международните финансови институции в полза на международния финансов капитал. Основен въпрос, който авторът поставя отново е в фокуса на социалните измерения на икономическия прогрес. Има ли смисъл от така нареченото икономическо развитие, ако в основата му лежи бедността на мнозинството от населението? И не е ли време за промяна на социално-икономическия модел на развитие на света и на международния икономически ред? Не е ли време страните, намиращи се на относително ниско равнище на развитие, да започнат да обсъждат въпроса за преход към друг социално-икономически модел на световно устройство и да приговори. Един друг свят е възможен. Въпросът за бъдещето на капитализма и възможното ново устройство на световната икономическа система вече не е случайен и така еретичен, както се смяташе доскоро. Всички тези изследвания, които разглеждаме, водят до този заключителен въпрос. Безпощадният критик на съвременната капиталистическа система и на глобализацията Джоузеф Стиглиц е едновременно привърженик на идеята за реформирането на капитализма. Поставяйки икономиката в глобалната схема икономика, политика, общество, Стиглиц смята, че политическата воля за промени на законодателната рамка и ефективното управление на икономическите процеси чрез по-активна намеса на държавата в взаимодействие с пазарите може да ги накарат да работят в полза на повечето хора. Програмите за икономическа и политическа реформа на Стиглиц съдържат основни действия, които държавата и другите политически и икономически институции следва да предприемат, да стимулират едновременно повишаването на икономическата ефективност, справедливостта и шансове.
За тези реформи е необходима политическа воля и постигане на консенсус в американското общество, смята Стиглиц, за промяна на икономическата политика в посока на изконните демократични ценности, усещането за обща съдба, свобода и справедливост за всеки. Един друг свят е възможен, смята автора. Ние можем да създадем общество, което да съответства много повече на нашите фундаментални ценности, с повече възможности, с по-висок общ национален доход, по-силна демокрация и по-висок стандарт за повечето хора. Близки до възгледите на Стиглиц и неговите са и изводите за възможното реформиране на капитализма и раждането на новата икономика след кризата на Анатол Кралевски. Той развива теорията за еволюцията на капитализма и преминаването му през 4 етапа в своята история. Кризата от 2007-2009 маркира четвъртата фаза в историята на капитализма, в която системата е изправена пред предизвикателството за цялостна промяна. Капитализъм 4.0 ще развива адаптивна смесена икономика, в която пазарите и държавата ще упражняват балансирано сътрудничество, регулациите и социалната политика ще осигуряват равновесието между икономическия растеж и благосъстоянието в обществото. За новия капитализъм ще е критично устойчивото развитие и опазването на околната среда, балансираното взаимодействие между технологиите и екологичните изисквания, съчетаването на растежа с социалните ценности, повишаване на жизнения стандарт, по-високо заплащане на труда, свобода на избор. Капитализъм 4.0 ще засили глобалната система за управление, за да реши глобалните проблеми на финансовата нестабилност, неравенството и екологията. По-тясната координация между правителствата и пазарите следва да се издигне от национално на световно ниво, смята Кралевски, но същевременно пристъпва с умерен скептицизъм към възможностите на глобалната система за управление. На международно ниво не съществуват ефективни публични институции, пише Кралевски, а може би и не могат да съществуват, защото няма истинска легитимност при трансфера на суверенитет от националната държава към глобалните институции. Кризата в общите политики и проблемите днес в Европейския съюз доказват на практика това. Съвсем резонно Кралевски обяснява, че усилията за създаване на по-конструктивно партньорство между политика и икономика на международно ниво се затрудняват непрекъснато от международния сблъсък на интереси. Затова и крайният извод на автора е песимистичен. Глобалната политика на бъдещето ще е объркана и пълна с конфликт, ще има повече международни противоречия и сблъсъци, още финансови балони и катастрофи. Бъдещето ще остане винаги непредвидимо и мъгляво и вътрешно противоречиво. Политиката на бъдещето ще трябва да признае, че капитализмът е склонен към кризи, замъглен с несигурност и зависим от държавната подкрепа за оцеляването си. Изненадващо дори Римският клуб заговори в последните години за границите на капитализма. В доклада на учените Джейк Форестър и Денис Медоуз категорично се заявява, че практиката на постоянен икономически растеж, подбуждана от финансовата сфера, е самоубийствена, че огромният обем стоки праща повече от тях на боклука, без те да могат да стигнат до нуждаещите се, а само по платежоспособните, че паразитирането върху парични дългове провокира още повече свръхпроизводство. Медоуз пледира за гъвкавост, устойчивост към стресове и катастрофи, като има предвид не толкова технологичната, а социалната устойчивост. Други двама автори на един от последните доклади на Римския клуб, Йорген Рандърс и Греъм Макстън, обявяват, че след 30 години глобализация и икономически растеж, положението в света се е влошило и в изследването по заглавие 1% прираст е достатъчен, предлагат смяна на системата, като формулират 12 радикални идеи за бъдещето на света, който според тях се намира на глобален кръстопът. Радикален възглед за бъдещето представи и Пол Мейсън в книгата с претенциозно заглавие «Посткапитализма», както той нарича новата система на икономическо и политическо устройство на света. Подобно на Григориев, той смята, че границите на приспособяването и мутирането на капитализма са достигнати. Отвъд тях е новата система на посткапитализма в епохата на информационната икономика. Информационните технологии предизвикват разпад на иерархичната икономика и на нейно място идват мрежовите отношения и информационната икономика. Тя налага редица качествени промени в труда, производството и пазарите. Мрежите са основа на посткапиталистическия проект, развиващ се върху непазарни принципи. Главното противоречие днес е между възможностите да имаш в изобилие безплатни стоки и информация и системата на монополи, банки и правителства, опитващи се да си оставят всичко както е – частно, дефицитно и комерциализирано. Всичко се свежда до битка между мрежата и иерархията,
между старите форми на обществото, плесенясало около капитализма и новите форми на обществото, загатващи бъдещето. Най-силен интерес последните години в областта на икономическите изследвания предизвика книгата на Тома Пикети «Капиталът на 21-я век». Някои сравниха с капиталът на Маркс. Очевидно ефектът може би е съзнателно търсен от автора със заглавието, въпреки същностните разлики. Пикети привежда огромна масив данни за икономическото неравенство при капитализма в продължение на 2 века и в повече от 20 страни. За разлика от Калецки и Стиглиц, той разглежда неравенство като вътрешна същност на черта на икономическата система на капитала. Пикети извежда основен закон, който определя неравенство в капиталистическата икономика. Когато възвръщаемостта на капитала е по-висока от растежа на брутния вътрешен продукт, доходът от капитала расте по-бързо от трудовото възнаграждение. Това е естественото състояние на капитализма според него. Това неравенство отразява фундаментално логическо противоречие. Натрупаният капитал се възпроизвежда сам по-бързо, отколкото се увеличава производството. Миналото изяжда бъдещето, пише Пикети. Данните на Пикети са поразителни. 95% от растежа на доходите в САЩ между 2010 и 2012 година се пада на най-горния 1% на най-богатите. Какво предлага Пикети за намаляване на неравенството? Преди всичко дълбока реформа в данъчната система, която да увеличи данъците за свръхпечалбите и наследството, увеличаване на социалните разходи, осигуряващи достъп до образование и здравеопазване, антимонополно законодателство, реформи в корпоративния сектор, регулиране на максимално възможните нива на възнаграждение на топ-менеджмента и законодателни норми, ограничаващи възможностите на банките да експлоатират останалата част от икономиката и обществото. Не подлежи на съмнение фактът, че редица от последните изследвания в областта на икономическата теория и социално-политическите анализи полагат основите на дълбоки промени в теоретичното осмислене на съвременните процеси на социално-икономическата действителност. Въпреки съществените различия в разбирането на причините и последствията от промените в социално-икономическите системи, глобален, регионален, национален план, в политико-икономическите характеристики на изследователските подходи и представата за бъдещето на съвременния свят, тези изследвания обединяват определен кръг проблеми, насочени към създаването на нова парадигма на съвременната икономическа теория и насочват икономическия анализ към ролята на институциите, културата и ценностите и ренесанс на политико-икономическото изследване. Общите теми, които свързват тези изследвания, могат да се обобщат в няколко направления. Критика на съвременния капитализъм, провалът на пазарите и неолибералния модел, проблемите на неравенството, необходимост от регулиране на социално-икономическите процеси, роля на институциите, държава, международни институции, гражданско общество, проблемите на финансиализацията на икономиката, забавения икономически растеж, взаимодействията между икономика и политика, възстановяване ценностите на демокрацията, гъвкавост и приспособимост на капитализма и неговото бъдеще. Всички тези теми са предизвикателство за един модерен прочит на Маркс днес за проблемите, границите и бъдещето на капитализма. Един друг свят е възможен, смятат повечето от разгледаните автори. И ще завърша отново с Жак Атали. Когато е изчерпал меркантилността на обществените отношения и използвал всичките си средства, капитализмът, ако не е унищожил човечеството, би могъл да премине и към световен социализъм. Тогава ще трябва отново да се прочете Маркс. От него ще се черпят доводи да не се повтарят грешките на изминалия век, да не се поддаваме на фалшиви убеждения, да приемем, че всяка власт трябва да е обратима, че всяка теория съществува, за да бъде оспорвана, че мисълта трябва да остане отворена, да приема противоположни гледни точки, да не бърка каоси с отговорници, механизми с действащи лица, класи с личности. На тема горната историческа граница на капитализма на рекурс 50, 100 и 150 години след капитала. Благодаря. Благодаря. Уважаеми участници в Кремата Маса, дами и господа, темата, която искам да ви представя, навява методологически скептицизъм. Ние сме
вградени в цивилизация, която системно и от векове очаква някакъв радикален порад. Изминаха 20 века, както се очаква второ пришествие и царството Божие. Преди 2 века и половина посвещението ни завеща вярата в настъпването на царство на разума. Преди 100 години се очакваше световна революция, а след това се очакваше, че горната историческа граница на капитализма ще бъде надмината в една отделно взета страна. Не стана точно така, даже съвсем не е така. Колкото и да са правдиви аргументите на този методологически скептицизъм, бих искал да насоча вниманието и върху една друга категория фрапиращи факти. Натрупването на радикални равносметки, направени от влиятелни интелектуалци, които при това не са политически ангажирани. Ще цитирам някакво заявление. Смъртта на парите. Джеймс Игърц. Краят на властта. Мойзес Лейн. Нашето по-човешко бъдеще. Фукуяма. Краят на политиката. Карлос Уел. Бъдещето на силата. Джозеф Най. Човешкото бъдеще. Глеб. Краят на познатия свят. Имануел Оверстейн. Списъкът може да се продължи, но и цитираните заглавия, всеки както по-отделно и още повече в своята съвкупност, говори красноречиво за очакване на много съществена промяна. Та нали парите, властта, силата структурират нашия живот. А човека това са самите ние и нашите потомци. Със сигурност анализът на този съвременен теоретичен контекст ще допринесе за плодотворна дискусия върху наследството на Карл Маркс. Избирам друг ракурс, който ми се струва дори по-важен – историческия контекст. Целта на моя доклад е да, който ще представя в тезисна форма, е да се проследят и съпоставят някои основни факти в лявата теоретична традиция при дебати, свързани с ключовия въпрос за еволюцията и инволюцията на капитализма и неговите исторически граници. Но преди всичко тезата на Маркс. Вас, Маркс, Вирких Зак. Понятието горна историческа граница на капитализма само маркира теза, която не е елементарна, а е много аспектна. Класическото изложение на материалистическото разбиране на историята, широко известен предмет към критика на политическата икономия от 1989 година, кулминира в следното заключение. С буржуазната обществена формация завършва предисторията на човешкото общество. Афористичен израз и широка популярност тезата придобива с книгата на Енгелс Анти Дюринг, в която е формулирана последния начин. Скок на човечеството от царството на необходимостта в царството на свободата. Искам да подчертая, че понятието царство на необходимостта и понятието царство на свободата са въведени от самия Маркс в том 3 на Капитала. Тезата на Маркс има възрастно значение за цялата теория, която носи неговото име. Научният социализъм е теория на прехода. Може да се каже, че е първата транзитология в необичайен за нашия съвременник смисъл. Третира големия преход от предисторията към действителната история. Предисторията е царство на икономическата необходимост. За да няма недоразумение, ще отбележа, че дихотомното разграничение на целия исторически процес от Маркс не е неговата единствена периодизация на историята. Маркс е автор на 4 различни периодизации на историята, които взаимно се допълват. Нито една от тях не съвпада с известната от учебниците по исторически материализъм в близкото минало петстадийна схема на общественото развитие. Дихотомната периодизация е ключова. Тезата на Маркс, както казах, е много аспектна и се обосновава с различни аргументи. Ще маркирам основните аспекти. Антропологическия аспект. Свободата е заложена в родовата същност на човека, който може да твори според мярата на всеки вид, а попада в зависимост от своя собствен продукт. Човекът очовечава природата, а сам се оказва в дехуманизиран свят. Това е от печните ръкописи.
Краят на предисторията е таван на това противоречие. Нараства и творческия потенциал на човека и отчуждението, докато противоречието бъде снето. Това вече е от Грундис. 1857-1939. Икономически аспект. В условията на капитализма производството добива обществен характер, който влиза в противоречие с частната форма на присвояване. Това е основното икономическо и социално-икономическо противоречие. Различни негови форми и механизми са главното съдържание на капитала. Мощното и неограничено развитие на производителните сили води до нов характер на общественото богатство. Цитирам. Свободното време, времето с което можеш да разполагаш, е самото богатство. Пак от Кронтвист. И изисква промяна в производствените отношения. Ако работното време престава да бъде мярка на богатството и, кавички, разменната стойност престава да бъде мярка на потребителната стойност. Край на цитата. Променя се характер на труда, мястото и ролята на всеобщия интелект, на знанието, на културата, това влиза в противоречие с ирационалността на пазарните сили и социалния антагонизъм. Социален аспект. Капиталистическият начин на производство ражда растящо социално неравенство, социална поляризация. Екологичен аспект. Природата е, цитирам, неограниченото тяло на човека. А капиталистическият начин на производство разрушава природната среда, ограбва природата. Служава да се отдалечи от нашата съвременност, се правят опити за изграждането на марксистска политическа екология и, или екологичен марксизъм. Политически аспект. Капитализма създава и своя собствен друг купач, лицето на революцията класа. Маркс не извежда пролетарската революция от страданията на пролетариата. Класовият антагонизъм е структурен и не се преодолява от размера на доходите и възможностите на работника да потребява. Проблемът е концентрацията на контрола върху обществото в ръцете на една класа. Историческата роля на пролетарията е обусловена от това, че може да бъде носител на нова безкласова организация на обществения живот. Философско-исторически аспект. Хората са едновременно актьори и автори на собствената им драма. В царството на необходимостта те изглеждат в миманса на пиеса по чужд сценарий. Имаше ли се това със склонни да дават в теория на конспирация? Краят на капитализма е разрешената загадка на историята, разрешеното противоречие между човека и природата, човека и човека, словата и необходимостта между индивида и рода. Голямият преход е радикална промяна и на обществото, и на човека. Цитирам. Едва тогава настъпва в известен смисъл окончателното отделяне на човека от царството на животните и преминаването му от животински към действително човешки условия на съществуване. Това е Маркс никъде не се е ангажирал с времеви прогнози за срокове. Вместо това подчертава, цитирам, никога една обществена формация не е загива преди да са се развили всички производителни сили, за които тя дава достатъчно простор, и никога нови, по-висши производствени отношения не разтъпват преди материалните условия за съществуването на същите да са узрели ведрата на самото старо общество. От тук възниква нов конкретно исторически въпрос. Налице ли са тези материални условия? Узрява ли обществото за промяна? Това е толкова по-важно, като си има предвид предупреждението на Маркс. Ако в обществото, каквото си е, не заварваме закулени материалните производствени условия и съответните им отношения на общуване за едно безкласово общество, всички опити за взривяване биха били Дон Кихотски. Е, може би. Може да бъдат и повече от Дон Кихотство, макар и без да бъде социализъм по смисъла на капиталът, но това вече е извън ограниченията на темата. Ще отбележа само, че основните изследвания и дебати са различни отговори на въпроса. Назрели ли са условията? И какви практически измисля от това? 50 години след капиталът. Това е краят на Лабер епок, началото и разгара на Първата световна война. Основните теоретични факти са, факти, събития са работите на Рудолф Хилфердинг, финансовият капитал, на Роза Люксембург, натрупването на капитала, на Карл Каунски, ултраимпериализма, на Ленин, империализма като на Ресор Стари. Оценката, че капитализмът навлиза в нова фаза, популярна благодарение на Ленин, не е него, не е само него. Тя обединява всички цитирани автори. Различията обаче са съществени, методологичен, теоретичен и политически план. Трябва да се различни революционни и реформистски избори. Както Карл Каунски, така и Роза Люксембург не смята, че може да бъде следствие
края на капитализма може да бъде следствие от понижаването на средната норма на печалба, защото тя се компенсира от нарастването на абсолютното равнище на печалбата. Роза Люксембург взима една оригинална теза. Капитализмът не може да съществува без да изяжда некапиталистическата среда, но заедно с това той подковава и собственото си съществуване, приближава се неизбежно към своята гибел. Този извод е нещо ново в марксистската теория и Роза Люксембург директно ревизира някои от постановките на Маркс. В центъра на нейната методологична критика е том втори на Капиталът. Червената роза приема напълно метода, приложена от Маркс в том първи, а именно разглеждането на капиталистическото производство в рамките само на капитализма. Тогава обаче, когато се разглежда процесът на обращението на капитала, според нея е задължително да се промени методът и да се включи взаимоотношението между капитализма и некапиталистическата среда. В хода на полемиката, която води с астромарксистите и руския легален марксизъм, Роза Люксембург дори заостря своите критични бележки. Според нея том втори на капиталът е торс, завършено произведение. Маркс не е дефинирал точните условия, при които капитализма ще стане икономически невъзможен. Централното значение имат работи на Лени за цялостната оценка на новата форма и определението на нейните характеристики. Тези оценки са градени във всички по-различни марксистски дискусии и запазват своята актуалност, но няма да се спирам на тях. Тезата за утрин империализма, лансирана от Калуцки, показва възможната превратна форма на интернационално съзнателно регулиране. Ленин признава теоретичната допустимост на такава фаза, но смята, като цели сега се върна в един гигантски тъс, но смята, че не може да се реализира практически поради минното поле на военните и социалните конфликти, през които преминава пътят. Подлага една остра идеологическа и политическа критика. Полемиката между двамата водещи марксисти от началото на 20 век и до днес предизвикващи интерес. Можем да кажем, сега от една точка на вече друга времена позиция, че критиката на Ленин се потвърди в близък и средносрочен план. Пътят към интеграция на империалистическите страни премина през системен пробив, две световни, десетки локални войни, като едва през 21 век, достигна до предизвикателството на квази-империи. Хипотезата на Калуцки се вгражда в неговото схващане за фундаменталното значение на демократизацията като път към социализма. Ленин не е оценявал способността на монополистичния капитализъм да се самореформира и не е виждал перспективите за развитие на буржоазната демокрация. Според неговото убеждение, империализма означава тенденция към силови решения, доминация на силата, към несвобода. Впрочем, тази насока се изказва при него и Хюферни. В исторически план изглеждат относително прави и Ленин и Калуцки. В непосредствена перспектива Ленин е прав. След Първата световна война не следва траен мир, а враждебно при по-скоро враждебно примирие, което завършва с нова война, монополистичният капитализъм ражда нови силови форми на господство като фашизма. В дългосрочна перспектива, като бива стойност на аргументите на Калуцки, водещите капиталистически страни могат да се обединят по силата на глобализацията на производството и до определена степен се обединяват и на общи интереси. Може би най-важното е, че в началото на 20 век изследванията на водещите марксистски автори Хюферни, Калуцки, Люксембург, Ленин достигат до дълбочинно противоречие с частичното отрицание на системното качество на капиталистическия начин на производство, подкопаването на стоковото производство. Монополите от една страна и антимонополното законодателство от друга са различни и противоположни по социално съдържание опити за регулация, първите, за приспособяване към обществения характер на производство. 100 години след капитала. Времето е добре известно, бум на индустриалното производство е било, научно-техническа революция, третата вълна, глобален свят, държава на благоденствието на Запад, опит за социализирано човешко лице в Източна Европа, деколонизация. Знакови факти и събития са произведенията на съветския философ Леонид Ленков, на икономиста Ернест Мандел, на Херберт Маркузе, на Луял Кюсер, Георги Батищев, Кой Лапин, Георг Лукач и Мануел Ловенстин. 50 години след капитала главната полемика е политическа. Империализъм, утрин империализъм също е политическа полемика, макар и на теоретична основа. 100 години след това изпъкват методологическите дебати. Като особено значение има факта, че между двете юбилейни дати са издирени и публикувани всички икономически ръкописи на Маркс. От 1844 до
извадената в последния момент от първият том на Капитала, глава 6-та. Не контекста с тези произведения с изключително значение. Това хвърля нова светлина върху метода на Маркс и върху също и върху темата, която обсъждаме. Възхождането от абстрактното към конкретното става предмет на дълбок анализ. Особено значим и недооценен до сега остава опитът на Георг Лукач на базата на Капитала и Парижките ръкописи от 44-та година да създаде марксистка онтология. От останалите работи ще подчертая значението на най-голямото икономическо произведение от този период, работата на Ернест Мантел, Късният капитализъм, в който той прави опит да възпроизведе първоначалния план на Маркс за икономически изследвания. Станал известен благодаря на писмо от април 1858 година. Ще акцентирам също и върху работата на Георг на Херберт Маркузе, едноизмерния човек. Човешкото измерение стои в центъра на внимание през този период, включително в методологическите дебати, като предизвиква въпроса младия Маркс, късния Маркс. Има ли преемственост или епистемологичен разлив в развитието на самия Маркс? В едноизмерния човек, на пръв поглед изглежда странно, че при разхода на западната демокрация и в златния средвоенен век на капитализма, тогава, когато САЩ е прекратено, говорят на комунистически вещици, а в Съветски съюз е в ход първата десталинизация, да разгледа по един нов начин проблема за тоталитаризма. Дали това ще направя крачка в назад във времето? Непосредствено преди Втората световна война се появява забележителното изследване краят на икономическия човек, производът на тоталитаризма. Основният раздел е фашистското неикономическо общество. Авторът е Питер Дръга. Данните, които привежда, са поразителни и разкриват мащаба на използването на неикономически стимули и степен на контрол върху частния икономически сектор. Според автора, фашизмът и нацизма са социални революции, но не социалистически. Те поддържат индустриалната система, но не са точно капиталистически. Фашизмът, нацизмът изпъкват като неикономически път към укрепването на икономическата система на късния капитализъм. Топо Лаборо не е капитализъм. Нито Крафт, Дурк, Фройде е сухото плащан брой. Колко красиво звучи. Сила чрез радост. А за колко тъжни неща, че се използва силата, добита чрез радост. Най-безчовечното насилие, самоопределилост, самоопределеното. И остава границата на капитализма. Три години след книгата на Дракър, най-голямата велика в Третия рай е концернът Херман Гьоринг. Нацист номер 2 става капиталист номер 1. Социалният реформизъм е алтернативен път, по който неекономически средства се използват за укрепването на икономическата система, за разлика от отхвърлянето на демокрацията, чрез нейното развитие. Социалният реформизъм залага на управление чрез потребностите, залага на меката сила. Маркус се смъква ореола на фалшивите цветя, които украсяват реалния прогрес и не се поколебава да използва термина тоталитаризъм, защото тоталитаризъм е не само една терористична политическа координация на обществото, но също така е една нетерористична икономическа техническа координация, която действа като манипулира потребностите чрез неотменните интереси. Край на цитата. Него е определението репресивна толерантност, чието съдържание и по-късно ще се включи в така наречената политкоректност. В същия период изпъква фундаменталния труд на Йонел Оверстейн за петвековната история на капиталистическия свят система. Маркус е подготвя идейно култа на студента от Париж и Берлин. Оверстейн търси мястото на революцията от 1968 година в историческата еволюция. Според него тя слага началото на края на либералната епоха. И 1989 е следващата крачка. 150 години след това. Основни факти. Произведенията на Харти Негри, Боскалин и Колганов, Джованни Риги, Манел Оверстейн, включвам тук в анализа и публикуваните работи на подготвените за публикация работи на българския философ Енар Монтян. Основните постижения през този период
са анализа на новия хаотичен световен ред в условията на глобализация, хаотизацията на историята на късния капитализъм, научното описание на залеза на капитализма като изход от царството на неготовността, определението на приблизителния срок на неготовистически срок и оценка на историческите алтернативи. Понятието империя, въведено от Харт и Негри, не е метафора, а теоретичен подход. Под империя те разбират нещо съвсем различно, дори противоположно на класическия империализъм. Империята не установява териториален властови център, не разчита на фиксирани граници или бариери, а ръководи хибридни идентичности, гъвкави иерархии, множество обмени чрез мрежи от команди. Това е вътрешен преход в капиталистическия начин на производство. Ролята на индустриалния промишлен труд е намалена, предимство получава комуникативния, кооперативния и афективния труд. Няма национална държава, която може да бъде център на империалистическия проект. Империализмът е свършил. Никоя нация не е и няма да бъде световен лидер по начина, по който са били модерните европейски нации. Съединените щати наистина вземат привилегирована позиция в империята, но това не произтича от приликите с старите европейски империалистически сили. Империята няма териториални граници. Тя е решим без временни граници и в този смисъл вън от историята и на края на историята. Опитва се директно да управлява човешката природа. Обектът на нейното управление е социалния живот в неговата цялост. Тя е форма на биовласт. Биовласт. Има изключителна власт за потискане и унищожение. Същевременно преходът към империята и процесите на глобализация предлагат нови възможности на силите за освобождение. Нашата политическа задача, казват Харт и Негри, не е просто да се съпротивляваме на тези процеси, а да ги преорганизираме и пренасочим към нови цели. Създателните сили на множеството, това е ново понятие, които съставляват империята, също са способни за автономно конструиране на една контраимперия, на алтернативна политическа организация, за глобалното движение и момент. Множеството ще трябва да изобрети нови демократични форми и нова конституираща сила, която един ден ще отведе през империята и отвъд нея. Сумирам изследванията на периодизацията, главно на цитираните по-горе руски автори. През 20 век капитализма навлиза в период на частично еволюционно приспособяване на капитала към новите условия, породени от, както от залеза на икономическата обществена формация, така и от еволюцията на самия капитал. Възникват начетки на постпазарни отношения, които отличат качеството същността на капитала, но заедно с това дават на капитализма нов импулс на развитие. В това съчетание самоукрепване и самоотрицание няма нищо необикновено от историческа гледна точка. Вижте късната античност или късния феодализъм. Наченките на стоково-парични отношения временно ги укрепват и едновременно подковават. Понятието късен капитализъм се използва тук в по-широк от смисъл, който му маза предава Ернест Мандел. Съдържанието и механизмите на функционирането на пазара на свободната конкуренция, т.е. пазара описан в първа на капитала, се видоизменят. На първия етап пораждат империализма и глобалните катаклизми. На втория етап от еволюцията на късния капитализъм не само парите, но и отчасти съзнателно установените непосредствено обществени норми започват да определят параметри на социално-икономическия живот, а също ценности, цели и мотиви на индивидите. Формират се нови блокове отношения, преходни към постпазарните. Производството на обществени блага участи вън от стоково-паричните отношения в сферите на образование, здравеопазване. Непазарно, безвъзмездно разделение на значителна част от благата, включително социално гарантирана минимум помощ при безработица. Формиране и включване в експансията на икономиката на постпазарни цели, ценности и стимули. И превръщането на обществото като цяло в лицето на негови представители, държавата и институти на гражданското общество в субект на частично непазарни социално-икономически отношения. Формиране на общонароден социално-икономически интерес. От политико-икономическа гледна точка и двете траектории на втория етап. И фашизма и социалния фашизъм са форми на подриване на властта на парите. На третия етап глобализацията достига своя пик. Виртуалният фиктивен капитал започва да размива основите на капиталистическото производство. Цялостен анализ на късния капитализъм и описанието му като залез на царството на необходимостта съдържа оптимистичен и задълбочен труд на руските икономисти Поскали Николганов глобалният капитал. В два тома. Първата черта на предисторията на света, разглеждана като единна цялостна система, е господството на материалното производство, общественото разделение на труда, утилитарните потребности и ценности. Това обуславя втората характеристика.
социално-икономически отношения, в които господстват отчуждението и превърнатите форми. Тезата характеристика, светът на културата, духовният свят се развива пред нова формата на духовно производство. Създаването на културни ценности е подчинено на тиражирането и възпроизводството на форми на отчуждено общество битие. Царството на свободата е свят на културата, който е над материалното производство. За материалното производство типичен е репродуктивният труд. Именно резултатите от репродуктивна дейност са принципно отчуждаени от самата дейност. Културата е свят на сътворчество, в който индивидите влизат в отношение на запитаване и опредметяване, а не в отношение на производство и потребление. Мяра на залеза на царството на необходимостта и генезис на царството на свободата е съотношението на свободното време и работното време в дадено общество. В съвременното общество на мястото на ограничените ресурси идва нов тип ресурси, особен смисъл, които престават да бъдат ограничени и стават всеобщо, като с това престават да бъдат ресурси в стария смисъл. Такива ресурси са феномените на културата, които имат принципно универсална ценност. Произведенията на изкуството могат да се използват безкрайно дълго, от безкрайно широк кръг субекти. Следователно ограниченията, присъщи на материалното производство, не са актуални за тях. Питагоровата теорема и музиката на Моцарт, книгите и симфониите, песните и стиховете, научните формули и творческият опит, всичко това е потенциално достъпно на всеки. По принцип е неунищожимо и с възможност да бъде ценност за всеки, включително за бъдещите поколения. Тези културни феномени не могат да бъдат потребени. Единственият начин на взаимодействие е за тях е диалогът. Четенето на книгата е типичен момент. При създаването на авторския свят на читателя е сътворчество. Ресурси, като феномените на културата, се отнасят до свят, който е от другата страна на материалното производство. Те са всеобщи, неограничени, неунищожими. Ръкописите не го имат. Ресурсите на света на културата са непотребяеми, те подлежат само на разграничаване. Има рационално равнище на утилитарно потребление. Това равнище се осигурява при достигането на необходимата за прехода към царството на държавата производство за труда. Това равнище на потребление вече е достъпно за средната класа на развитите страни. За по-голямата част от хората на земята това равнище още не е достъпно, но ресурсите, използвани за поддържането на превратния сектор, по принцип са достатъчни, за да се повиши качеството на живота в целия свят, примерно до равнището, достигнато до сега от долната средна класа в развитите страни. Световната икономика е стигнала пътно до чертата, за която по-нататъчният прогрес на глобалната хегемония на капитала предполага написането му в принцип на чуждите за него територии на света на културата. Много ще се върна към сходната теза. Аргументацията на Маркс запазва валидност, противоречието между обществяването на производството и частната форма на присвояването стига до своя зенит. Обществяването се измерва с мащаби на глобуса. Частната форма на присвояване води до патологична поляризация. И все пак има едно но. Маркс не е предвидил възможността да възникне алтернатива. Онзи сценарий, който българският философ Бернард Монтел беше нарекал 50 на 50. Вторите 50% са възможното саморазрушаване на обществото и човека. Въпросът не е само в мощта на противодействието, а в неговите предпоставки. Монтян беше внесъл корекции, които не отвърлят антропологическия аргумент на Маркс и неговата теза за идеологията, но ги поставят в по-широк план. Има гранична ситуация на вида Homo sapiens, която се изгражда от взаимоотношението на две страни. Необходимостта от обективност и истинност на познанието и от друга страна потребността от мобилизираност, субективност и мотивация на дейността, която се опира на необходимия за всяка активност егоцентризъм. Необективността се отличава с висока ефективност, макар и исторически време. Действат и ги лъжа. С тази особност се избираме пред парадоксите на 21 век. Homo creator и повече род, отколкото има отделния лин. Разкръщане на собствения интелект и видима линия на деинтелектуализация, настъпление срещу ново. Общество на знанието и копипейст, макдоналдизация на образованието, включително обичане. Свободно време и превърнати хоби на масова култура, които обедняват, а не обогатяват личността. Налице са видими и широко коментирани симптоми на движението към общество на свободната индивидуалност. Има и друг полюс. Произвежда се стадност, внушава се, натрапва се, клишира се, етикетира се. На марксистския език произвежда се превърнати хоби. Но за да се задържи царството на необходимостта, влизат в действие мощни средства. Най-общо казвам, преграден параванен огън срещу свободната индивидуалност. Маскиран често с аргументи в полза на демокрацията. Подменя се изконни ценности. Истина, добро и красота. Застрашена е родната същност на човек, включително в социобиологичната и основа.
век на информацията и на дезинформацията. Можем да префразираме Жан-Жак Русо. Човек се ражда свободен, а навсякъде е в информационни окови. Универсалната, глобалната лъжа е бариера пред царството на свобода. Това подчертава Шимоньян. Лъжата актуализира запахата от разрушаването на самото общество. Възниква ситуация, която напомня за света преди Първата световна война. Тезата на Ленин за неизменност на войните, която изглеждаше деактуализирана с новите оръжия за масово унищожение, все още не е вкладирана в историческия архив. Обществените предпоставки за изход от царството на неблагодарността се съчетават с опити вратата да бъде заключена. Ще финализирам обзора с Имануел Уорнстинг. Прочутият социолог прилага философски аргумент. Всяка система, която има начало, има и край. Капитализмът не е изключение. Според него през второто десетилетие на новия век се намираме едно, в нисходящата вълна на цикъла на контракти. Две, в края на хегемонистичния цикъл, при който по думите на Джоани Риги, Адам Смит се озовава в Пекин. Три, в структурна криза на вече петвековния капиталистически свят системи. Три, едно. На капитализъм го остават според Оверстин от 20 до 40 години исторически живот. Оверстин не се ангажира с описание на новата система, която ще наследи капиталистическата. И накрая, логиката, можем да видим, да маркираме логиката в последователността на дебатите. Юбилейните години на капитала маркират знакови събития. 1917-та пробив в световната капиталистическа система ражда една устойчива за определен период капиталистическа алтернатива. 1967-та пик на социалния реформизъм и на вечеря на революцията от 68. 2017-та безпрецедентна политическа криза във водещата капиталистическа страна и преход към много по-досен свят. 50 години след капитала в центъра на внимание са икономическите и политически противоречия на нова фаза от развитието на капитализма. 100 години след капитала централно място взема човешкото изменение на противоречията. 150 години след капитала на преден план е самия процес на занес на капитализма и раждането на царството на свобода. За първи път се правят и времеви прогнози за горната историческа граница на капитализма. Трите основни дати маркират три различни периода в развитието на капитализма през 20 и 21 век. Геополитическия империализъм, социалния реформизъм след края на фашистските революции и глобалния неолиберализъм. Всеки период съдържа определено самоотрицание на капиталистическата система. Изходът противопоставя формирането на Homo Creator, мощни въздействия, които деформират и обезличават Homo sapiens. В 2050 година Джордж Фридман, водещ американски политолог, прогнозира световна война, че се води в глобално космоса между Съединените щати. Съсредите Польша, също Япония и Турция. Имануел Уорнстинг, водещ американски социолог, очаква края на капиталистическия свят система. Председателят Си Цзиньпин планира реализация на китайските неща. Е, има достатъчно млади хора, които ще видят. Благодаря за внимание.